Днес ще играем Block Blast с моя добър приятел Венко. Amazing. Ето да го чуете. Здрасти. Така, вече сме 300. Пишете в коментарите дали играете Block Blast. Да, и колко ви е рекорда, ако играете. Да, моя е 52 000, обаче ми се рестартира това някакси и вече ми е по-малко. Така. Това го слагаме тук. Абонирайте се, защото на 50 абоната правим лайвстрим. Да. Може да сте го видяли вече. Това не все пак да си кажа. Пишете на коя игра искате. Да, следващия път. И на лайвстрим, ако искате да играя. На шортовете коментари. Да знаем, преди да го почнем. Това тук. Ай, пишете в коментарите колко ви е рекорда на Block Blast. Това тук. Съжаляваме, ако повтаряме нещо много пъти, ама сме нови в YouTube. Да. Наскоро и почнахме. Това тук. Това май тук губиме. Да, няма как. Където и да го сложа, няма как. Сега е моят приятел Венко. Ти си наред, давай. Той направи 13586, сега да видим дали аз ще направя повече. Безплатна игра на Маджонг. Не е необходим Wi-Fi. Без досадни реклами. Съжалявам, може да има доста реклами. За това. Сега съм аз. Колко ли ще направи Венко? Дали повече или по-малко? Така. Стигнахме 100. Лесно е да стигне 100, но все пак. Вече 1000, 2000. Супер. Вече сме 5000? Да, 5000.
Бъгна. Защо бъгна? Изкара ни от играта. Как ни изкара от играта? Защо ни изкара? Въобще. Ето пак започнахме. Съжалявам. Изкарването от играта. Еми, пак съм аз. Така, сега да видим как ще се справя. Това тук, тук. Да. Много съм зле. Той има 69, да видим дали аз ще направя. And I noticed that one of the eggs on my conveyor belt was a little different. It has a special iridescent color. So I opened it up and it was a new rare chicken. I immediately substituted plain white. Що на всеки опит? Това е много дразнещо. Нали? Много е дразнещо. Сега видим как ще се справя аз. Дали повече ще направя или по-малко? Вече направих повече. Много. Това беше много. Направо има що. Това е нещо, да ми е рекорда, който не ми е рекорд. Ама се така. Това вече е 2000. Кога ще умре? Дано да не е скоро. Да видим дали се подобря първи опит на Никола. Той беше 13 000. Мисля. 13 000 и нещо там. Доколко стигна, Венко? 8000. Давай. Така. Вече сме 8400. Пишете в коментарите на какви игри искате да снимаме, на какви клипчета искате да снимаме. На какви игри искате да снимаме в клипчета. Да. Моят приятел малко бъгва. Верно. Вече сме над 10 000. Така. Да, Венко, докъде ще се справиш? Сега вече почти подобрих рекорда на първата игра.
Той умря. Сега да видим аз. Дали ще умра веднага или не. Така. Това тук, това тук. И сега сигурно ще умра на първата секунда. Това тук, това тук, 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 тук. Мариана, 440, сега е време. Сега съм аз. Дали ще се направя повече от 440? Това за малко да умра. Трябва много да внимавам, а не като него да умря на първата секунда. Беше на първата секунда, на 20-та секунда. Де да беше тук? Първо умря на 69, после на 440. Трагични опити. Айде бе, ти пък нито един път не ми да 13 000 първата игра. Добре. Сега умирам. На следващата игра. Не умрях. Що не умря? Айде, трябва да умреш. Добре, сега. Мисля, че тук ще умра. Yes. Той не умря. Аз искам да загубя, за да мога аз да играя. Загубили? Не. Подобрих рекорда. На мен ми беше 13900. Да, бе. Аз ще не си го подобрил. Не беше 900, но... 15 хиляди. Да. Ми беше 15 900. Стига вече, без лъжене. Беше 999. Добре, че вече съм подобрил. Не, беше 9 милиарда 999 хиляди. Умрях, но все пак спечелих. Сега ще видиш ти. 15 хиляди, айде. Добре, така. Това тук. Какво? What? Умря на 18. Да, мисля, че тези опити не са му от най-добрите. От най-добрите са му. Още най-добрите. Не. Още най-добрите. Не, стига. Не. Защо? Не може. Може. Мой телефон, мои правила. Мой телефон, мои правила. Да, той е мой телефон. Не, това е мой телефон. Да, същото. Ме братиче да... умрях. Браво, супер за това. Не сега. Си умрял. Се е домрал в опита. Да, така е. Не един. Excellent. От винаги. Откакто сме почнали видеото.
Така. Давай. Ще играем докато не подобрим рекорда. Ако стане прекалено дълго видеото, ще има втора част. Как го направих? Окей, сега аз съм наред. Така. Това тук. Аз загубих! Хора, ще изиграя още една игра, защото Венко отида някъде и трябва да го изчакам и затова. Иначе. Венко, загубих, ето, да продължи. Не, аз загубих, почнах нова игра. Просто. Дай да го рестартирам просто. Не е нужно. Добре, ти искаше. Сега не е честно. Какво ми става? То май ще е по-скоро... Видеото по-скоро ще... До това. Играеме докато Венко не подобри опит. Рекорд. Това ще е видеото. Явно. Аз няма надежда да го подобра. Никаква. Нали? Да. Сигурност. Да. Excellent. Не, видеото е свършва, когато направим 30 000. 30 000? Да, ако стане твърде дълго видеото, стигаме. Да. Ама майче ще от опит. И да не е опит. Защото искам да победя Никола. Ма той е по-слаб от мене, разбира се. Да, добре. Ето той, ти загуби. На 9000. Да, и... Пак си по-слаб от мене. Да. И сейчас загубих, но още по-малко, ама сета. Това тук, това тук. Този път няма да загуба на 50 и нещо. Сигурен? 50 и нещо, вече съм 232. Така че, ама се надявам да не загубя скоро. Нищо, че най-големи. Да, ще го приема. Това тук. Това тук. Това ще го сложим. Ето тук. И ето. Това тук. Това тук. Коста само 1000. Аз за това време ще аз съм 5000. Да, така ще кажеш. Това тук. После правим така. Надявам се скоро да свършиш, защото искам аз да играя. Аз не скоро да свършва. Така. Това ще го сложим тук. После така. После така. Amazing. Така. И Никола ще подобри рекорда. Надявам се. Но дали ще стигне 30 000?
Не знам. Ето аз ако подобра рекорда 38 000, значи... Не говорим ти за другия рекорд, къде сега не искам. 15, да. За това с 15 ли? Да. Окей. Ама играем до 3, който направи пари 30 000. Който първи подобри рекорда, ако стане твърде дълго видеото. Който подобри този рекорд, тогава свърши видеото, освен ако не стане твърде дълго видеото. Добре. Good. Така. Окей. Това, да, така, после тук, Good. този тук и тук. Good. Така. Супер. Great. Тук. Това тук. Тук. Това тук и... Тук. Great. Ако ви харесват тези клипчета на Block Blast, пишете в коментарите за още, ако искате. Ако не искате, няма. Да. И пишете кое ви харесва повече, шортовете или видеята. И което ви харесва повече, него ще правим по-често. Тук. Мисля, че той ще подобри рекорда от 38 000, обаче не съм сигурен. Съмнявам се. Ма дано да го подобря. И ще подобри рекорда от 52 000. Който ми е. За него най-много искам да го подобря. Това тук. Amazing. Да, малко. Това ще го сложим тук. После тук. Great. Това тук. Дано да го подобриме. Great. Така. Great. Great. Тук го слагаме, тук. Това тук. Това тук. Загубихме. Накрая съм аз. 21 000. Добре, но сега да видим дали. Аз ще подобря рекорда. Давай, подобри го. Good. Good. Добре, за малко да умра. Което ще е добра новина за Никол, ха? Не знам. Good. Но. Good.
Great. И пишете кой ви е любимия ютубър, за да знаем какъв контент да правим. Good. Great. Good. Good. Unbelievable. Unbelievable. Вече съм 7000. Бързо пишете в коментарите кой ви е любимия ютубър, за да знаем какъв контент да правим. Good. Excellent. Good. Вече съм 20 000. Кога стигна за толкова малко време? Казахте, че съм много бърз. Good. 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 Венко може и да подобри рекорда. Да видим. В смисъл този 38 000 и този, който аз направих 21 000. Но пак май се заплете някъде. О, yes! Айде. Great. Той го подобри. Рекордът на Никола 21 000, но сега им дали ще подобря другия рекорд. То реално аз му направих този рекорд, защото реално му рекорд е 52 000. Който аз съм си направил. Да, той аз съм го направил. Днеска нямам най-добрите опити, просто не съм за късмет. Да, то на мен повечето пъти ми е на късмет всичко. Да, бе, добре. Обаче днеска... Няма късмет днеска. Всички дни, просто не днеска. Да, няма. Ти не знаеш ли, че понякога Excellent. няма късмет. Всеки ден, обаче без на един ден. Ти сега ли разбираш, че някои хора може да няма Значи... късмет? Пишете в коментарите да ви е досаден. Защото на мен е доста досаден. Great. Почти стигнах 30 000. Не е досаден, просто само барбори. И скоро ще станем 30 000. По-скоро аз ще стана. Давай. Може и да го подобриш. Давай, ти ще го подобриш. Давай.
хиляди сме вече. 31 хиляди. 32 хиляди. 33 хиляди. 35 хиляди. О, 38. вече нов рекорд. Нов рекорд. Сега видим доколко ще стигна. Да. Така. И това ще 39 хиляди. Това ще е за днес. Това така. Венко подобри рекорда. Това ще е за днес. Пишете в коментарите дали искате още такива видеа и чао!